Виктория и Албърт. След дългата и сурова зима, цяла Великобритания се радваше и наслаждаваше на пролетта. Кралското семейство се готвеше да отпразнува 17-тия рожден ден на принцеса Виктория. Гостите от чужбина бяха поканени още преди месеци, а отзвукът на поканата имаше невиждан успех, особено сред кралското семейство на Германия. Стигнахме портите. И, Албърт, не забравяй, че искам ръката на принцесата. Като принц и твой по-голям брат ми трябва помощта ти. Сега, нека преговорим. Ако каже нещо смешно... Ернст, преговаряли сме го стотици пъти. Ще се разсмея. А като рецитирам поемата си? Ще се усмихна. А що ми я поканя на танц? Ще кимна одобрително. Чуй ме, замислил ли си се изобщо, че тя може да не те хареса? Сериозно ли? Аз съм с потекло и съм богат. Какво да не ми хареса? Това сигурно е тя. Хайде! Ваше височество, аз съм принц Ернст. Тук съм и ви поздравявам от името на Германия. Добре дошъл сте в двореца Кенсингтън и тържествата за рождения ми ден, принц Ернст. Надявам се, пътуването ви е било безпроблемно. Напълно, Ваше височество, като изключим малкия инцидент с мечката. Казах и, дали не иска с кожата си да украси пода ми? А вие трябва да сте? Принц Алберт, Ваше височество. Слуховете за вашата красота стигнаха и до нашите граници, но те бледнеят в сравнение с вашето присъствие. Моля, Ваше височество, за извинение. По-малкият ми брат може би е леко дързък. Няма за какво да се извинявате. И двамата сте добре дошли на празника ми. Албърт. Възхитителни и прекрасен, Албърт. Как заподскача сърцето ми, когато те срещнах в онзи ден. Кога ли пак ще те видя и чуя, любими? Моля за извинение, Ваше височество, но предполагам, че искате да вземете това. Скъпа моя Виктория, моля да ми простиш, че не се сбогувах снощи, но се наложи да се върна в Германия по важни и неотложни дела. За мен ще бъде чест да ти пиша всяка седмица, защото копнея да те опозная повече. Благодаря на небесата, че ме срещнаха с теб и ти желая всичко най-хубаво за празника. Албърт. Послепис. Ернст ти праща поздрави. Отговори му, че ще се радвам. Да, Ваше височество. Истината е, че принц Албърт всяка седмица пишел на принцеса Виктория. Писмата му били забавни и духовити. Били пропити с думи, които успокоявали и окуражавали младата принцеса. До такава степен, че тя често повтаряла на гостите си как Германия е най-позитивната и оптимистична страна. Седмиците се превръщали в месеци, а връзката от разстояние между Виктория и Албърт се задълбочавала. И двамата разчитали на подкрепата и приятелството на другия. Когато един ден... Хиляда извинения, милорд, но пристигна писмо от Англия. О, не! Със смъртта на Чичуи, крал Уилям IV, Виктория влиза в центъра на събитията и става най-младата кралица на Англия на 18-годишна възраст. Официално бива коронясана година по-късно в Уестминстърското абатство, приветствана от тълпи възторжени поданици. Браво! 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 С поемането на своите кралски задължения като кралица, младата Виктория продължила да търси още повече съветите и подкрепата на Албърт, а той на драго сърце ги предоставил. Има ли нещо, лорд Мелбърн? Опасявам се, че няма, Ваше Величество. Нещо не разбирам. Не е типично за Албърт да не отговори толкова дълго. Сетих се да изпратим кралски пратеник при баща му. Ваше Величество, не смятам, че... Не ви карам да мислите, лорд Мелбърн, а ви казвам да действате. Искам новини от моя Албърт. Както желаете, Ваше Величество. Албърт!
Толкова се радваме да ви видим, принц Албърт. От тук, моля. Какви са новините от Германия? Има няколко неща, за които искам да се допитам до Ваше Величество. Разбира се, разбира се. О, Албърт, как ми липсваше. И ти на мен. Виктория? Искаш да кажеш кралица Виктория? Именно! Следобедният чай е готов, Ваше Величество. Осигурете и допълнителен прибор за нашия гост. Вече си позволих да го направя, кралице. Съжалявам, че не бях тук, когато почина чичо ти. Шокът беше голям. И не толкова от смъртта му, колкото от отговорностите, които последваха. От това, което чувам, си се справила великолепно. Наистина ли? О, да! Чудя се какво ли точно си чул. Че имаш безпрекословната любов на поданиците си. Само тяхната ли? И на поне един германец. Може ли да те попитам нещо, Албърт? Разбира се. Какво ще кажеш, ако те помоля да се ожениш за мен? Да се оженя? Да? И двамата знаем, че е неприемливо за един мъж да поиска ръката на кралица. Не това имах предвид, Албърт. О, попитаме дали бих приел? Да, попитах дали ще приемеш. Може ли да го обмисля? Абсолютно. Приеми го като неустоимо предложение. Щом поставяш така нещата? Това да ли значи? Не, това е категорично да. Денят, в който кралица Виктория и принц Албърт се оженили, хората спрели работа и участвали в историческата сватбена церемония. Да живее кралицата! Развълнуваните поданици се тълпели по улиците към Бъкингамския дворец, приветствали новата двойка и изказвали своите пожелания, когато преминавали покрай тях. От своя страна, кралската двойка бързо се приспособила и успоредно с личния си живот изпълнявала дълга към държавата. Трябва да спрем да се срещаме така. Опасявам се, че днес срещата е делова, скъпи. Тронната зала не е ли по-удачна за делови разговори? Не такъв делови разговор, Албърт. Не те разбирам. Ти... Бременна съм, да. Но това е прекрасно! Напълно естествено двамата станали родители и не след дълго се появили и останалите деца, които огласявали залите на Бъкингамския дворец. Спрете, деца! Майчице! Кралското семейство се увеличавало и децата станали 9. Но колкото повече се увеличавало, толкова по-трудно ставало за кралица Виктория да решава дори и най-простите въпроси. Синята или зелената, скъпи? Смятам, че синята ще стои възхитително на очите ти. Какво щях да правя без теб, Албърт? Ти си силна, красива и решителна жена. Нещо ми подсказва, че ще се справиш. Не съм сигурна. В интерес на истината се страхувам, че животът ми ще е изпълнен с отчаяние. Да, но няма нужда да говорим за това в ден като днешния. Така, тези документи трябва да бъдат подписани и върнати на премиера до вторник. Трябва да ги подпишеш тук и тук, преди да се върнат. Слушаш ли ме? Мисля, че трябва да поговориш с Албърт, Едуард. Доста е груб в игрите. Обичам те, Виктория. Знаеш го. Но ти си кралицата на Англия. И точно сега е нужно да управляваш страната си. Какви ги говориш, Албърт?
Предполагам, не мислиш, че съм пренебрегнала задълженията си на суверен? Виктория, правя каквото мога. Ти си тази, която трябва да управлява страната. Достатъчно. Оставам каквато винаги съм била, лоялна на Англия и народа. Не бъркай помощта си в управлението с самоуправство. Опасявам се, че ти идва в повече. Кое ми идва в повече? Говори по-ясно. Не бъди толкова горда и приеми, че дори кралица може да бъде объркана. Кралица Виктория дотолкова се уповавала на своя съпруг за ръководенето на държавните дела, че се стигнало до там често да спорят помежду си. Но силната им любов един към друг винаги надмогвала различията, доказвайки на семейството и страната им, че задълженията и обичта вървят ръка за ръка. Мислех си да прекараме тази Коледа в Уиндзор. Децата много обичат да ходят там. Какво мислиш? Да, мисля, че ще бъде чудесно. Добре. Виждаш ми се малко разстроен. Да не ти е зле? Малко. Тази вечер ще се оттегля рано. Ще кажа да ти направят чай. С наближаването на Коледата на 1861, здравето на Албърт, което непрекъснато се влошавало, станало още по-зле. Лекарят му го диагностицирал с тифозна треска. Лекарят каза, че ще го преодолееш и ще се оправиш. Виктория! Никога не си била добра в лъжите. Моля те, не ме изоставяй, Албърт. Не мога да живея без теб. Винаги ще съм до теб, любима моя. Не, Албърт! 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 Албърт умира заобиколен от семейството, което обича. Бил е на 42 години. С почит към принц Албърт, цялата страна потъва в скръб. Магазините са затворени, щорите са спуснати, а знамената са траурни. Коледата на 1861 е една от най-мрачните виждани някога в Англия. От този ден нататък кралица Виктория носи само черни одежди в знак на вечния траур към любовта на своя живот. След преминаването на първоначалния шок от смъртта на Албърт, по-належащият въпрос за всички, особено за тези от правителството, е бил: как ще го понесе кралицата? Кралицата още не е дошла? Не, премиер Ръсъл. Кралицата не се е появявала откакто... Разбирам. Съжалявам, господин министър, но кралицата днес не се чувства добре. Ако дойдете утре, може да... Казах никой да не ме безпокои. Съжалявам, кралице, но аз съм кралицата и ще слушате заповедите ми. Да, вие сте кралицата, Ваше Величество, и има толкова много въпроси, които очакват вашето внимание. Не мога, Джон. Можете и трябва, милейди. Кажи ми как. Как аз, която се уповавах за всичко на него и без когото не правех нищо, не си мърдах дори пръста, не слагах печат или снимка и не си слагах роклята или бонето без неговото одобрение. Как да живея? Как да се справям с трудните моменти? Камо ли да управлявам кралството? Знам, че точно сега ви е много тежко, но страната ви се нуждае от вас. Кралица Виктория е била толкова съкрушена от смъртта на своя Албърт, че спряла да ходи в залата и да присъства на заседанията изобщо.
Вместо това, кралицата се отдала на спомени, свързани с ежедневието на брака. С течение на годините, отсъствието на Виктория от обществения живот започнало да тревожи британците. Пренебрегвайки критиките на обществеността, съветниците и членовете на семейството си, Виктория не спирала да скърби. Заслепена от възрастта и скръбта си, тя пожелала облеклото на Албърт и гипса от ръката му да бъдат положени до нея на смъртния й одър. Албърт, Виктория! толкова ми липсваш. Знам. Хайде, имаме толкова да си говорим. Със смъртта на кралица Виктория идва края на викторианската епоха и така проправя пътя на най-големия й син Бърти, който застава на трона като крал Едуард VII. Кралица Виктория е положена да почива до любимия си Албърт, с когото изживява най-голямата любовна история, която британската монархия е познавала някога.